категорично се снишаваме от висшите цели на човешкия живот към нисшите нужди на човека. Казахме, че молитвената формула, която наричаме Господна молитва, визира божественото и нуждата човека да признае себе си за Божие и да признае волята Божия за водеща в неговия живот. Първо да потърси Царството Божие и неговата правда, както на друго място се изказва отново в проповедта на планината, вярвайки, че всичко останало ще му се прибави, а след това да разбере, че за Бог и онова, което трябва да се прибави на човека, за да битува той в този свят нормално, също е важно за родителя Бог. Казахме, ако Бог е баща и ако той се ангажира с деца, ако той извиква деца в съществувание, той трябва да ги обезпечи. Нуждите на децата всъщност са нужда на родителя, който е пожелал да има деца. Детето не е избрало да го има, родителя е избрал да има дете. Детето не е избрало да е гладно, детето не е избрало да има нужда от топла дреха или от раница за училище и колело. Нали? Но това са естествени нужди, когато един човек се появи в света. И от тук разбираме, че част от естествените нужди за човека е това, той да има екзистенц минимум, да има издръжка в света. Ако Бог е отговорен родител, то той, пожелавайки ни в света, трябва да ни даде издръжката, която е необходима. И за това Исус не се свени да ни каже, вижте какво, няма нищо лошо в това да поискаш хляба, който ти се полага. Това е все едно детето да каже на родителя, гладен съм, искам да хапна нещо. Би ли ми сварил спагети? Нали? Понякога родителя се съобразява с волята на детето, с нуждата на детето, с глада на детето. И понеже човека е физическо същество, в физически свят човека има нужда от физически неща. Един еврейски равин беше казал неотдавна, че моя глад не е моя нужда, а нужда, която Бог е вложил в мен. Защо? Защото ако аз съм се замислял и аз съм се сътворявал, аз щях да се сътворя така, че да не изпитвам глад. Защото да изпитваш глад е много непрактично. Особено ако го изпитваш 3 пъти на ден. Да, и особено ако се събуждаш нощем и се чуеш коя посока е хладилника. Понеже човека не е творец на себе си, всяка негова нужда е заложена от Създателя, което означава, че Създателя се ангажира с снабдяването на нуждите на човека. И забележете, че според Битие 2 глава, в момента в който човека е създаден, за да посрещне неговите нужди, Бог създава градина, която да посрещне нуждите на човека. Човека трябва да обработва и да пази тая градина, защото ако той не я обработва и я пази, тя ще подивее и тя няма да даде потенциала си. Сиреч, вместо да има изобилие, ще има оскъдност, което напомня на човека, че Бог снабдява нуждите там, където човека е готов да добави усилие към усилията на Бога. И тук ще използвам една дума, която е много силно заложена в богословието на православната църква, а тя го съхранява от древната църква. Човека е създаден да живее в синергия с Бога. Синергия означава в общо усилие. Сун ергой означава съусилие, съработничество. Сун ергой е думата, която апостол Павел използва, когато казва в Коринтияните, защото ние сме Божии съработници. Като идеята е такава. Помислете, ние не само помагаме на Бога, Бог да осъществи своите цели. Ние не само сме инструмента, чрез който Бог изявява волята си в света, освещава името си и гради царството си, което между другото не е царство за Него, а е царство за нас с Него. Но ние участваме в строежа на собствения си живот. Вие не сте свои си, вие сте храм на Бога, защото Духа на Бога е във вас. Апостол Павел го казва в Коринтияните няколко пъти. Тоест,
Ако ти си храм на Бога, ти трябва да живееш в добра кондиция. И физическа, и психическа, и духовна. И се оказва, че за да те поддържа Бог, ти трябва да му помагаш. Да се грижи за теб. И за да снабди Той нуждата ти от хляб, за да ти даде ежедневния хляб, ти ежедневно ще трябва да ходиш на място, на което да си го изработиш. Тоест, хляба от Бога, който е предназначен за тебе, ще дойде от Него, но през тебе. Някой да е виждал хляб да расте по дърветата? Какво е хляба? И защо в молитвата хляба е събирателно? Хляба е символ на всички ресурси, от които човека има нужда, за да живее нормално в този свят. Всички базисни нужди на човек се обобщават в искането за хляб. Хляба, казах, не расте по дърветата. Обаче, онова, от което хляба е направен, трябва да бъде култивирано от човека. Има диво растящо жито и пшеница. Зърнените култури някога са били диво растящи. Но всъщност зърнените култури, повече от всички останали култури, подлежат на опитомяване. Нали? Царевицата, житото, нещата, от които ние правим хляба, са култури, които най-добре се отблагодаряват на човека за грижата, която той полага. Разбирате за какво говоря, нали? Какво е хляба? Хляба е нещо, което още от дълбоки времена човека е измислил като вторичен продукт от природните продукти, които му е дал Бог. Като хляба става символ за това, че човешкият живот е смислен тогава, когато моето усилие се синхронизира с Божието усилие. Когато моята грижа за мен се синхронизира с Божията грижа за мен. Когато Божия стремеж да ми осигури хляб се синхронизира с моя стремеж да си осигуря хляб. И понеже хляба е производно нещо и то говори за някакво цивилизационно развитие от човека. Има време, в което човека е престанал да хрупа грубите зърна на житото, а някак си е отгатнал, че през смилане на тези зранца, през добавяне на някакви други продукти към тях, а всичкото това по отношение на природата е неестествено действие и вмешателство. Човека придава стойност на качествата на грубите природни материали, които изведнъж се превръщат в финно брашно. Ако човека не смели зърната, зърната няма да се самосмелят. Те си остават зърна. Ако човека не добави квас, ако не добави зехтин, ако не добави сол, ако не позволи това нещо да втаса и не го опече, вижте през колко трансформации преминава житното зърно, за да стане хляб. Хляба говори за това, че благата, от които човека прави хляб, са творение на Бога и грижа на Бога към човека. Грижата на Бога към човека е да даде материал на човека. Да му даде възможност да се потруди. Но човека трябва да добави стойност. Трябва да добави мисъл. Трябва да добави патос. Трябва да внесе култура. Трябва да измисли, да изобрети. Не от нищото, а от зърното. Хляба не е творение екс нихило. Не е от нищото. Хляба е от зърното. От зърното, което Бог е създал, което ние сме взели от Божията земя, ние сме добавили някаква стойност, изработили сме нещо и то става хляб, който е вкусен. Както никое грубо житно зърно само по себе си. Та хляба е символ, както на всички дарове на природата, които са ни дадени от Бога, така и на добавената стойност, на човешкото усилие, което е взело ресурсите. И забележете, обикновено, когато говорим за хляба, ние до ден днешен говорим за качеството на живота на човека. Говорим за работата, говорим за кариерата, говорим за онова, което човека внася като стойност в света. И до ден днешен си задаваме въпроса: ти как си изкарваш хляба? Ти как си печелиш хляба? Този въпрос все още не е архаизъм. Какво означава как ти си печелиш хляба? Ами ти може да си обощар,
през шиенето на кожени изделия, правенето на колани, самари. Ти можеш да си строител. През работата с груб строителен материал ти изкарваш средства, с които отиваш в хлебарницата, купуваш хляб и го даваш на децата си. Знаейки, че така изработваш хляба си. Тоест, насъщния хляб е обобщение за всички нужди, които Бог би трябвало да се ангажира като отговорен баща да даде на децата си. Които в същото време трябва да ангажират децата да бъдат отговорни към своя собствен живот. И да разберат, че хляба е символ на бого-човешка синергия. Усилие на Бога, усилие на човека, когато се съберат, когато от Бог идват ресурсите, а от мене идва труда, хляба се случва. Мога да ви говоря много за хляба, защото разбирате, че последното нещо, което Исус ни оставя след себе си, е хляб, който Той нарича своето тяло. Хляба е символ на самия човек. Хляба е символ на човека, който е смлян в критичните ситуации на живота. Към който се прибавя кваса на добродетелите, които са нещо външно за човека. Който трябва да се изпече в огъня на изпитанията, за да стане вкусен човек. И се оказва, че най-вкусен човек е най-страдалия и най-добродетелния, който е давал най-много от себе си. Това е посланието на Христос, който нарече себе си хляб. А в Евангелието на Йоан Той нарича себе си хлябът, който слиза от небето, за да даде живот на всички. И който не яде от този хляб, няма живот в себе си. Та всъщност хляба може да е нещото, което ни помага да разбереме, че без ресурса, който сме, който е от Бога и нашето собствено усилие да станем повече от това, което грубата природа ни е заложила, ние не сме вкусен хляб. Ние сме ни твърди семена, които не могат да се преглътнат. И едва ли създават усещане за приятен вкус и насищане. Христос стана човек, в този смисъл стана хляб. Христос се разчупи и стана ресурс за нас. Той позволи да го изядеме. Нека да ви кажа какво се случва в момента. Ще го кажа така, както ми е в главата, вие го възприемете както пожелаете. В момента вие ме изяждате. В момента аз се чупя на парчета, аз откъсвам от себе си, аз откъсвам от времето си, аз откъсвам нещо от семейството си, аз откъсвам нещо от мислите си, от емоциите си и го давам на вас. В момента вие ме консумирате. И не е нужно да ви уверявам, че когато вие консумирате някой във взаимоотношение, вие преценявате дали ядете груби зърна, които са един груб природен материал, или консумирате нещо финно. Нещо, в което има добавена стойност, защото има усилие, защото към него са внесени неща, които това нещо само по себе си не притежава. Ние сме родени с потенциала да бъдем добри, но ако не приложим усилие, няма да станем добри. Си останем зли. Вие, които сте зли, казва Исус. Сещате ли се? Зли слуго. Колко пъти е казано? Зло поколение. Колко пъти е казано? Ние искаме да усвоиме всичко, но да не дадеме нищо. А се оказва, че онова, което ни прави вкусен хляб за другите, е нашата жертвоготовност, нашата добродетелност. Нека да ви кажа, всяка добродетел е дух в тялото на света, небе на земята. Питам ви, освен в човешкото сърце, къде другаде в грубата земя може да откриете принципа на жертвоготовността, съзнателната жертвоготовност в полза на някой друг? Къде? Той е принцип откъде? Той е небесен. Не, в природата го няма. Има го само в човека. В междучовешките взаимоотношения. Но въпросът е такъв, че човека хем е земен, хем е извънземен. Защо? Защото той е дух, той е късче небе, което иска небе и се възвишава нагоре към небето, търси своето място на принадлежност. А в същото време тялото ни тегли надолу. И затова Бог разбира, че на човека му трябва хляб. Човека трябва да е сит.
Защото гладният човек е недуховен човек. В смисъл, той не може да държи дълго време на глад. И затова има революция, и затова има въстание, затова има кръвопролитие в името на хляба, в името на това човек да се насити. Защото в момента, в който механизмите за самосъхранение се задвижат, а те се задвижват, когато човек продължително време е гладен, той би направил изключително много неморални неща, които той би рационализирал и би си простил в името на оцеляването. Оцеляват растенията и животните. Човекът трябва да живее. И затова онзи, който ни научи, че живота е повече от оцеляване, каза, не само с хляб ще живее човек. Да, обаче, когато човек е продължително дълго гладен, изведнъж в него се задействат едни животински механизми, казах, механизмите на самосъхранението. Има една великолепна молитва, с това ще завърша по тази тема, тъй като ни чакат и други теми, които са интересни. Притчите 30 глава, 30-та притча всъщност, 8 и 9 стих, съдържат в себе си една молитва. Нетипично за притчите. Притчите обикновено са слово от бащата и майката към детето или възхвала на мъдростта. Тук обаче имаме молитва. Притча 30, 8 и 9 стих казват така. Отдалечи от мене измамата и лъжата. Не ми давай нито сиромашия, нито богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада. Да не би да се преситя и да се отрека от тебе и да кажа, кой е Господ? Или да не би да осиромашея и да открадна и да употребя скверно името на моя Бог. Прочетете по-детално и анализирайте тази молитва и ще разберете колко общо има тя с молитвата на нашия Господ, в която човека се моли името Божие да бъде осветено, Божията воля да се случи и разбира се, човека, който се моли, трябва да разбере, че той е той, който случва волята, че той е този, който трябва да осъществи царството в своя живот, че той е моста от небето към земята и през него царството се проявява, волята Божия се разкрива в света. Както за него, така и за всички, до които се докосне. Той е той, който трябва да застане зад името на Бога и да освети това име, като живее свят и непорочен живот, подобен на Божия. Но и той е човека, който разбира, че все пак той има едни нужди, и тук е казано нужда от хляб, което в библейски език конкретно е хляб, но хляба е обобщаващ символ. Символ на всички блага на живота, които са необходими за човешкото съществуване. И тук се оказва, че по отношение на хляба може да има два проблема. Хляба може да създаде два проблема за човека. Когато липсва, да накара човека да стане неморален, открадвайки нещо, което не му принадлежи, което той не е заработил, крадейки хляба на някой друг, за който някой друг се е трудил, в името на това да се насити, той така употребява скверно името на своя Бог. Прави движение обратно на движението, в което името Божие се освещава през човека. Той натоварва Божието име с своите недостатъци, със своите кражби, със своите лъжи, със своите манипулации, със своите хитрувания, със своето лицемерие. Защото всеки грях е роднина на всички останали грехове. Те са от едно семейство. И един грях кани други грехове. Една страст кани други страсти на гости. За страстите след малко. Но когато човек е продължително време гладен, той е склонен да открадне. Вече в по-груба форма склонността се изражда в готовност да убиеш, за да вземеш хляба на другия. Но има и друг проблем, който хляба създава от човека. И то, когато хляба е извън пропорциите, които са необходими на човека. Когато имаш твърде много хляб, може да се отречеш от Бога и да кажеш, кой е Господ? Тук въпросът е риторичен. Въпросът е, не съм ли аз свой собствен Господ? Имаме там една притча за един човек, на който нивите са родили прекалено много и той събра всичко в хамбар и каза, радвай се, весели се, до края на живота си, двойно пенсионно осигуряване, че и за децата ти, и за правнуците ти има, яш, пий и се весели. Тоест, свръхизобилието на ресурси, на хляб, на зърно,
Свръхизобилието на ресурси води човека до друг вид опорочаване. До надменност, до гордост, до себичност, до отричане, че Бог е причинителя на благата. Каквито и хитрости човек да приложи към земята, човека съди, човека полива, казва Павел, когато мисли за църквата като за Божия нива, това е 3 глава на 1 Коринтияни, и казва, но Бог е който прави да расте. Следователно, всеки вид растеж го отнасяме към Бога. Аз каквото и да направя, ако Бог не предизвика този растеж, аз нищо не мога да събера. Затова псалмиста, по-скоро мъдреца, тъй като тук сме в притчи, не в псалми, грешката е моя, много добре е разбрал и е казал, храни ме с хляба, който ми се пада. Тук въпросът е не дали Бог ще даде хляб. Въпросът е Бог да прецени колко хляб да даде. Защото по-малко би създало изкушение за гладния да открадне, а свръх много хляб би създало изкушение за човека да се възгордее и да отрече Бога и нуждата си от Бога. Забележете, че църквата, когато е имала най-много ресурси, може би повече ресурси, отколкото е било нужно да има, църквата е била най-безбожна. И обратно, когато църквата е била най-бедна, е била най-духовна. С това аз не идеализирам бедността, защото разбираме, че бедността също може да доведе до духовно изкривяване, до излизане от нормите. Но разсъдливият човек, мъдрият човек разбира, че на него му се пада определен порцион, който той заслужава. Знаете ли, че ако вие трябва да си гласувате заплата, вие винаги ще си дадете повече, отколкото ви е необходимо. Повече, отколкото заслужавате. Защото знаете ли колко заслужава един човек? Един човек заслужава толкова, колкото внася в света. Ти струваш толкова, колкото добавяш в света. Това чухте ли го? Ти струваш толкова, колкото добавяш в света. Не можеш да добавяш малко, а да очакваш да ти се плати много. Да имаш много хляб, да имаш ресурси в изобилие. Нищо не правиш, лентяйстваш, а пък имаш много. И обратното, не е нормално да внасяш голяма стойност в света, а да имаш малко, да ядеш огризки. Това са аномалии. Разбира се, в грехопадналия свят тези аномалии са повсеместни. Евреите вярват, че в деня на Йом Кипур Бог решава каква стипендия, нямам друга дума, каква издръжка, ето я другата дума, появи се, Бог ще даде на човека за следващата година. Затова евреите се каят, молят прошка за греховете си, докато дойде съопрощението Йом Кипур, а след това знаят, че ако те са били искрени, ако те са приели тези пости и това смиряване на сериозно, Бог им е гласувал порциона, който те заслужават. Ще ви предизвикам да помислите следното. Размислете. Още повече, че сега сме в края на една година и началото на друга година. Ако Бог въобще се интересува от нашата нова година, направете следната констатация. Ако сложите едно средно аритметично число на всички ресурси, които идват до вас, ще разберете, че в годината има някаква логика, която определя колко стига до вас. И знаете ли, че когато опитате да вземете от някъде повече от това, от друго място ви се взема нещо, което вие не сте готови да дадете. Вярата в Бога изисква доверие, че Бог решава издръжката на всеки човек. И тук ще кажа нещо, което може би, независимо, че съм учител, мога да кажа пророчески. Има хора, които не разбират, че когато в света се появи едно дете, света увеличава своя ресурс. Защото с детето в света влиза ресурса, който му е необходим до края на живота. И да кажеш, нямам пари и затова не искам деца, означава да си мислиш, че ти си случайно появен
в случайно съществуващ свят и ти трябва да отгаднеш смисъла и да прецениш колко можеш и колко не можеш. Човеко, чуй се! Ако ти си християнин, това е висша форма на безбожие. Всеки човек идва в света на Бога с издръжка от Бога. И ако си мислиш, че ти си фактора на решение, кой да се появи и кой не, то без тебе няма да стане. Но Бог само те чака да се съгласиш, защото там на линията са се наредили души, които чакат да изживеят съдбата си в света. Това е алегория. Но Бог чака да изпрати хора в света. Сега, аз говоря за принципните неща. А това, когато те трябва да се случат, системата е такава, че има много щети. Защото в манифактурата на човешкия живот има много настройки, които не са направени и манифактурата на живота създава много брак. Много ресурс се пропилява. Ти си на издръжката на Бога, но Бог благославя трудещия се. Божия хляб идва в ръцете на човека, който се труди. И който като вземе този хляб, знае, че той има право да се поти, защото Бог му е позволил. И че този хляб, нищо че е плод на неговия труд, е възможност от Бога и трябва да се освети през молитва на благодарност. Тоест, ние трябва да върнем хляба на Бог, от който хляба идва. Само тогава имаме право да го изядем. Нека да кажа няколко неща относно други видове предизвикателства, освен предизвикателството на ресурса и предизвикателството да намериш своето място в света, защото ето тук още едно пояснение, без което не мога да завърша идеята за хляба. Хляба определя позицията на един човек в обществото и неговото достоинство. По това колко хляб изкарва и как изкарва хляба си. Човека живее с усещане за достоинство, с усещане за смисъл, с усещане за принос, с усещане за полза. Както за себе си, така и за другите. Как изкарвам хляба си, определя моето самочувствие. Твоето самочувствие. Колко хляб имаш, с какъв ресурс разполагаш, те позиционира някъде в обществото. Отваря ти врати, затваря ти врати, слага те в някакви социални прослойки и така нататък. Твоята вечна стойност не се определя от това, но стойността ти тук и сега се определя от това. Храни ме с хляба, който ми се полага. С други думи, дай ми оная позиция в света, дай ми онова положение в обществото, което искаш аз да взема. Къде съм ти най-полезен? По какъв начин? Вижте, Павел казва, че дори когато ядем и пиеме, трябва да го правим за слава Божия. Какво означава това? Че ние вече разбираме, че всяка форма на живот е богослужение. Че ние сме свещеници в храма на живота. И че всеки ден от сутрин до вечер са литургични действия. Без значение дали това е работа на шевната машина, под микроскопа или в компютъра, в лабораторията или в учебната зала, дали това е на полето с животните или в политиката в парламента и дали това е спане, ядене или пиене. Ако човек е с Бога, той освещава всяка своя дейност, защото разбира, че всяко благо идва от Отца на висините и живее с благодарност. Без да си мисли, че той е Господ на собствения си живот, защото той е спечелил това. Прости ни дълговете. Вече казах няколко неща за това, че всъщност ние влизаме в света на Бога, подобно на израелтяните, които влизат в обещаната земя и всъщност ние само ползваме живота, който идва от Бога. Живота идва от Бога. Бог е животоподавателя. В Стария Завет Бог е наричан Бог на всички духове. От Него идва дъха ни, казва Йов на няколко места. Ако Бог оттегли духа си към себе си и дишането само към себе си, всичко ще издъхне, ще се върне пак в пръста. Проверете там 32-34 глава. Дъха на Бога ме е направил и дишането на Всемогъщия ме оживотворява. Бог дава живот и дишане на всички, 17 глава на Деяния на апостолите. На всички, дори на те, които са се отрекли от Него, дори на сатанистите.
Защо? Защото Бог е щедър. Бог е щедър. И понеже Бог е щедър, щедростта, знаете ли какво означава? Щедростта означава да откъснеш от себе си и да дадеш нещо на някой, без значение дали той го заслужава или не го заслужава. Ще го кажа по най-уличния начин възможен. Да се набуташ. Това означава да си щедър. Сега питам ви. Милостта и щедростта на царя, който опрости дълга на онзи непростителен слуга, който не можа да прости микроскопичен дълг, който някой друг имаше към него. Царя, който опрости този колосален дълг, не се ли набута? Разбира се, че се. Това е щедростта, набутване. И искам да ви кажа, че който не е готов да се набута, не може да е Божий. Не може да изобрази Бога, който през цялото време опрощава дългове. Да не преексплоатирам думата, която преди малко изрякал. Прости ни дълговете. Тук греха е наречен дълг. В Лука греха си е грях, но тук е наречен дълг. Какво е греха? Несъобразяване с това, че ние дължиме някакъв дълг на Бога. По някакъв начин трябва да му се отблагодариме. Не знам дали схващате това, дали сте го схванали сами или трябва да ви се подскаже, но да обичаш ближния е дълг, който ти имаш към Бога, към ближния и към себе си. Това да откажеш да обичаш ближния, както себе си, означава да не се издължиш на Бога, на който принадлежиш, на който другия също принадлежи. И да не подчиниш твоето отношение към тебе и твоето отношение към другия на волята на онзи, който е създал и двамата. Което означава, че всяко неподчинение на Божията воля означава задлъжняване. Прощавайте си един други го, както и на вас в Христа е простено. Това да сте го чели в Ефесяни, в Колосяни. Това е апостолска заръка. Какво означава това? Че ако на мене ми е простено, от тук нататъка, аз съм длъжен да подчиня живота си на принципа на прошката. Но нека да поясня нещо, което изисква наистина пояснение. На кое трябва да простиме първо? На живота. Да простиш на живота означава да спреш да мислиш, че живота ти е длъжен. Като казвам живота, имам предвид всичко извън тебе. Да спреш да мислиш, че само защото имаш родители, родителите са длъжни да те обичат. Длъжни са да те оценяват. Длъжни са да те образоват. Длъжни са да направят всичко възможно ти да си добре и да задоволят всички твои нужди. Да простиш на живота означава да спреш да мислиш, че живота е длъжен да ти сервира красив партньор, който безмозъчно, безапелативно те обича. И се грижи за тебе. Набутва се с тебе. Защото някой да се ожени за тебе означава да реши да се набута. Ехо. По принцип, ние винаги живеем с усещането, че ние сме най-набутаните. Но може да се окаже, че това е нашия брачен партньор. Сега, ако не използвам тая дума, няма да стане толкова драматично и няма да се събудите в този късен следобед. Нали? Ама защо мислиме, че ние сме най-най-най? Вижте, има много хора, които влизат в депресия. Има много хора, които не се стремят да открият смисъл на живота си, да придадат стойност на живота си и да живеят в полза на всички. Защо? Човек не може да живее в полза на всичко и на всички, когато мисли, че всички първо са длъжни на него. Когато пуснеш другите, когато им простиш, когато в този смисъл простиш, когато ги развържеш от отговорността да ти дават нещо, знаете ли какво се случва? Всяко нещо, което стигне до тебе и е добро, ти го приемаш за дар и го регистрираш. Защото ако мислиш, че някой ти дава нещо, което той е длъжен, ти не си длъжен да кажеш благодаря. Приемаш го за даденост. А се оказва,
че всеки дъх, който вдишваме, ни е подарък от Бога. Той не ни е длъжен. Длъжен ли ни е? Леле, човек, ако ти задължиш и Бога със себе си, край. Сгазил си. Закъсал си. Въведен си в много тежко изкушение. Да си мислиш, че Бог ти е длъжен. Ако човек помисли, че не е длъжен на Бога обаче, ще избяга от Бога. А избяга ли от Бога, бяга от източника на живота. Започва да се задушава. Защото връзката му с животоподавателя, с машината за дишане, изтънява. Връзката изтънява. И колкото по-далече отидеш от кислорода, който ти подава тук жизненост, толкова повече се задъхваш и се чуеш, правя много неща, ама нямам ни такъв въздух, спи ми се през цялото време, нямам никаква жизненост, блед съм. Нормално е. Ако ти мислиш, че си длъжен само към себе си. Така че, прости нам дълговете понякога означава ние не сме извършили достатъчно от това, което ти дължиме. Ти си в минус заради нас. Прости ни. Прости ни за това. Но има един такъв момент. Знаете ли, че всичко, което ние дължиме на Бога, мислиме, че другите го дължат на нас? Пак ще го кажа, за да го схванете. По принцип. Живота на грехопадналия човек е такъв. Всичко, което ние изначално дължим на Бога, мислиме, че някой го дължи на нас. Почит, уважение, любов, грижа. Ние дължим ли почит на Бога? Да, не винаги му я отдаваме, но винаги искаме на нас да ни се отдаде почит. Обичай Господа твой Бог с целия си ум, цялото си сърце и всичките си сили. И ближния като себе си. Това длъжност ли е? Да, обаче ние не винаги практикуваме любов към Бога и към ближния. Обаче винаги искаме да сме обичани. Що така? И кога не можем да простиме? Когато считаме някой задлъжен да ни обича. И той не ни се издължи. С дължимото. И когато не можем да му простиме, понеже го считаме за длъжник. Дълговете са една доста по-широка форма на задлъжнялост, освен грехопадение, освен съзнателни грехове. Понякога дълговете са пропуски. Йом Кипур е деня, в който Бог прощава всички неосъзнати грешки и грехове на народа. Това, че грехът ти е неосъзнат, не го прави по-малко грях. Просто го прави невидим. И изкуплението му много трудно, защото едно нещо трябва да се яви в съзнанието, за да бъде поправено. Ти можеш да се покажеш само за нещата, които осъзнаваш. Но отново ние имаме дългове, които не изплащаме, защото не знаем, че го дължим. Като данък смет, например. Като данък сгради, например. Като данък телевизия и радио. Някой плаща ли си скоро данъка за правото да слуша радио, българско радио? Ако сте търговски обект и имате радио в обекта си, вие дължите данък радио. Ако имате телевизор в дома си, вие дължите данък телевизора на държавата. Не знам дали го знаете. Но това, че не го знаете, не ви освобождава от задължението. И ако господаря държава е немилостив, един ден ще дойде и ще ви светне за дълга ви и за лихвите към него. И тогава ще си изгубите всички телевизори, повярвайте. Да не дава Господ да не чуе дявола. Както казват бабите. Но всепрощаващия цар, който безусловно опрощава, изисква прошката да е основният движещ фактор на Царството Небесно. Нека да ви кажа. Царството Божие се проявява през прошка. Небето се проявява през прошка. Не остана време да очерня лукавия. Да говоря за въвеждането в изкушение, за борбата с лукавия. Имам предложение.
Какво ще кажете да направим една втора, по-кратка част на разясненията върху тая молитва, тая част от молитвата, след някой друг месец, като се изпролете? Имам ли съгласие? Защото това е една много, много съществена част. Тя сама по себе си, ако бъде разгледана, тя е просто феноменална. Защо Бог би ни въвел в изкушение? Защото молитвата е отправена към Него. Не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, от злия или от злото. Тук има нужда от много пояснение. Но да остана в рамките на дълговете. В Библията има два празника, които са много важни и те са упоменати в книгата Левит. Първия е Йом Кипур, всеопрощението. Деня, в който има влизане на свещеник, първосвещеник Света и Светих, и през неговото ходатайство Бог опрощава, царя опрощава дълговете на целия народ. Няколко глави по-късно, 10 глави по-късно, в Левит, нека да съм сигурен, че ви казвам точното място, защото няма време сега да ви го поясня, но все пак да ви дам точната препратка, се дава закон за спазването на годината на юбилея. В която година, освен че земята трябва да си почине, 25 глава на книгата Левит, 147 страница в моята Библия, 25 глава на книгата Левит се казва, че след като си празнувал, на Израил се говори, след като си празнувал 7 съботни години и земята си е почивала в цикъл от 7 пъти по 7, на 49-та година трябва да се обяви 50-та юбилейна година, в която има какво? Прилагане по хоризонта на онова, което е приложено по вертикала. След като в деня на Йом Кипур има опрощение на греховете по вертикала от Бог към човека, в деня на Йом Кипур, който е началото на фискалната нова година за евреите, с тръба свещениците трябва да оповестят началото на юбилейната година, 50-та година, в която аз трябва да приложа за моя ближен онова, което Бог е направил за мен. Да опростя всички дългове. Тук говорим в социума, в банкирането, в агрикултурата, във всичко. Земята трябва да се върне, да се реституира, трябва да се върне на първоначалните собственици. Защо? Защото всички ползват земята. И тя не може безкрайно да се продава, когато човек задлъжнее. На 50-та година тя се възстановява. Ако някой е продал себе си в робство, за да изплати дълг, който не може финансово да изплати, на 50-та година той се освобождава. Знаете ли какво е прошката на дълговете? Небе. Да не простиш дълга на някой, финансов, емоционален, физически, етически, каквото и отношение. Да не простиш на някой означава да го капсулираш в себе си, в една тясна стая, в която той е в твоя собствен затвор, в затвора на твоята омраза, в който ти си се самоназначил за палач, който измъчва каторжника, който не може да си изплати дълга. Мислейки мрачно за него. Какво е прошката? Прошката създава нови пространства в сърцето на човека. Отключва вратите, отваря вратата, опрощава дълга и казва на длъжника, можеш да излезеш на свобода. Прошката създава нови възможности за общуване, за възстановяване, за освобождаване от робство. Както от робството да си поробен, така и от робството да поробваш. Защото поробващия също е роб на желанието си да поробва. И ония, на който не прощаваме, е пленник на нашата непростителност, на която пленници сме и ние непрощаващите. Да си в непростителност означава да си в тясно пространство. Да си в кълъп, да си в тъмнина, да си зад решетки. Да прощаваш означава да осъществяваш юбилея. Да прощаваш дългове, да пускаш на свобода и да правиш за другите това, което искаш те да правят за тебе. Ако ти не искаш да си каторжник в сърцето на някой, не затваря никой в себе си, чрез непростителност. Така че, когато казваме да се свети Твоето име, Отче, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Как слиза царството? През прошка.
Оказва се, че всеопрощаващия цар не може да прости само на непроставащите. Пак ще го кажа. Всеопрощаващия цар, който е установил прошката като принцип на живот в неговото царство, който прокламира през своя син благоприятната година на освобождение на пленници, на чупене на окови, изваждане от затори от тъмнина, на божествено всеопрощение, изисква опростените да бъдат всеопрощаващи, като онзи, който им е простил. Така че, прошката създава небе, създава хоризонт. Помислете, с това завършвам. Когато мислим за небето, какво мислиме? Мислиме за една синева. Мислиме за едно слънце. Мислиме за радостта на птичките в едно пространство, което няма огради и никой не може да каже от тук до там е мое, от тук на там е твое, поделби, кърби и кражби. Не. Безкрай. Хоризонт, възможности. Какво е прошката? Създаване на ново небесно пространство в сърцето. Разширяване на това вътрешно пространство. В името на това да има небе в сърцето, човек трябва да се научи не просто да прощава, а да стане прошка. Защото ако от теб се иска да простиш 7 пъти, означава, че трябва да се научиш да прощаваш. Но ако от тебе се иска да простиш на един човек 70 пъти по 7, означава, че ти просто трябва да живееш прошката. Ти трябва да си прошка. Подобно на Бога, от който искаш милост всеки ден.